Стаен апартамент в квартал Надежда. Диван тройка, чисто нов, с табуретка, ТВ шкаф, кухненски бокс, хладилник, печка с котлона и фурна, аспиратор. Хубава голяма тераса, която гледа към детска площадка, зеленина от всякъде. Една голяма спалня. Четирикрилен гардероб с чекмеджета. Инверторен климатик Daikin. Втора спалня. С обща тераса. С всекидневната, която гледа към детската площадка. Инверторен климатик Daikin. Същия гардероб. Матраци Нани. Баня с тоалетна. Складово помещение, пералня, бойлер голям, хоризонтален. Тук са оставени изводи, ако някога някой му трябва мивка. Това е.